Продължаваме серията от полезни материали, посветени на здравето и красотата. Този път, вдъхновени от благоуханията на пролетта, ще се впуснем в света на ароматите и начините, по които въздействат на мозъка. Още от дълбока древност, алхимиците откриват, че уханията са способни едновременно да успокояват, стимулират и омагьосват. Здравейте! Все по-често в ежедневието си, аз като майка и още повече като лекар, се обръщам към природата и към натуралните продукти в своето ежедневие. Предпочитаните от мен продукти са на тези, които са без консерванти, натурални и най-вече етеричните масла. Като любимите ми аромати, това са лавандула. Най-често предпочитам, тъй като харесвам неговия аромат и също така успокояващото действие, което има. Ароматерапията може да се похвали с над 5000-летна история. Египтяните използвали ароматичните масла в религиозни церемонии и за лечение. Самата Клеопатра добавила във ваната с магарешко мляко смес от аромати, за да запази кожата си млада и хубава. Тайната за красота на великата владетелка била уханието на роза, което омайвало мъжете по неподправен начин. Ако искате да разнообразите любовния си живот, имайте предвид, че като изпитани афродизиаци действат маслата от жасмин, сандалово дърво и иланг-иланг. Другите предпочитани от мен масла, това са розовото масло. Отново аромата е това, което ме привлича. И освен това, чайното дърво, бих могла да кажа, че наистина използвам в ежедневието си и не само за ароматерапевтични процедури, но той има и доказани антисептични, антибактериални свойства. Използваме го ежедневно в къщи. Освен това го препоръчвам и на своите пациенти в стоматологичната си практика. И докато в Египет чрез ароматерапията жените омагьосвали мъжете, то в Китай свойствата им били влагани в медицината. Използването на билки и ароматни вещества е документирано в текстове, датиращи от 2000 години преди новата ера. Древната индийска наука за природна медицина Аюрведа прилага масла и смеси през последните 6 столетия. През изминалите 20-30 години етеричните масла заемат основно място в грижата за красотата и здравето. Ботаникос есенциите се добиват от различни цветя, плодове, дървета, билки и смоли, които съдържат витамини, минерали и естествени антисептици. Ако кожата ви е суха, може да добавите към ваната си етерично масло от кедър, лайка или чаяно дърво. Друг ефикасен вариант е инхалацията, която действа благотворно на дихателните пътища. Маслата не само лекуват стотици болести, но са и мощен антидепресант. Те действат върху тялото, душата и сетивата, внасяйки хармония и чувственост в живота ни. Сега остава единствено да им се насладим и да се възползваме от резултата.